Здравейте YouTube! В днешния епизод ще покажа как сами да си инсталираме така задължителните за всяко BMW фарове с AngelS. Те са закупени от ProParts.bg, един изключително голям сайт с много голямо портфолио за всякакви тунинг части, не само за BMW и за различни марки, затова хвърлете му по един поглед, със сигурност си харесате нещо. Започваме с отбелязването на нивото на фаровете, които ще премахнем, за да може, ако се наложи след това, да настроим новите. Повдигаме колата на подпори, използвайки централната част за повдигане на цялата предница. И започваме с премахването на гумите. Следва премахването на предната част на подкалниците. Те се държат на около 10 винта. Размерът е 8 мм. След като ги премахвам, преминаваме към внимателното облепване на детайлите, които граничат с предната броня, защото не искаме да ги надраскаме, когато я премахваме. Следващата стъпка е да отвием тези два винта, които държат страничната част на предната броня за калника. Те отново са на 8 мм на крайник. Отвиваме ги за другата страна. Бронята отдолу се държи на 10 винта, както и така наречените пуш-пинове, които са нещо като пластмасови дюбели, които се разтварят от пластмасов пирон, който първо трябва да бъде изваден и след това другата част пада без затруднение. Не забравяме да изключим нашите фарове за мъгла. Премахваме гуменото уплътнение, под което се крият още винтове. Нужният накрайник ви е Т30.
Откачаме от двете страни внимателно бронята. И внимателно издърпваме напред. На тези места има малки щипки, които придържат бронята. И така, бронята вече е извадена. Оставяме на безопасно място и продължаваме напред. Купонците за фаровете отстрани имат по една щипка, натискаме ги и се измъкват без проблем. Самите фарове се държат на 4 основни болта. Започваме с тяхното развиване. Внимавайте, когато развивате последните болтове, защото ще трябва да придържате с една ръка фара, който вече е готов изцяло да бъде откачен. Като го извадим, внимателно поставяме новия, който пристига с защитно фолио, което разбира се ще премахнем на по-късен етап. И започваме по обратен ред с неговия монтаж. Уверяваме се, че буксата е щракнала. Увиваме отново фаровете, за да не ги надраскаме, и връщаме бронята обратно. Тя трябва да бъде отново закачена първо през тези скоби и да мине под два издатъка на фаровете. Започваме с захващането на двата края на бронята към калниците и се уверяваме, че контурът е правилен.
Продължаваме с горните винтове. Имайте в предвид, че от тях зависи крайната фуга, която ще се получи между предната броня и капака на предния отсек, когато се затвори. Може да се наложи корекция напред-назад в последствие, но лесно се елиминира. Връщаме гумата обратно, като, за да се разбере къде точно нейната среда, от BMW са отбелязали с бяла точка. Следва монтирането на подкалниците. Връщаме гумите обратно. Като след това не забравяйте да ги затегнете по спецификация от 140 Нм с динамометричен ключ. Премахваме подпорите и смъкваме внимателно колата. И така, нека да пробваме нашите фарове. Коренно различни от базовите. Това беше всичко от нас. Ударете по един лайк и шер на това видео и не забравяйте да се абонирате, ако вече не сте.